да се умножи във всяко едно човешко сърце, което в днешния ден с богобоязън и страхопочитание е прекрачило прага на молитвения дом. Дошли сме да се поклоним в дух и истина. Защото иди час сега, казва Господ, когато истинските поклонници на Бога Отец ще се покланят в дух и истина. Защото Бог е дух. Бог е дух. В Него живеем, движим се и съществуваме. Нашите физически очи не могат да го видят, но нашите духовни очи го съзират, стоящ на това място. Святост, чистота, достолепие и царственост. Той е дошъл да ни каже мир вам. Този мир светът не го познава. Той е като безбрежен океан. Той е като бързият вятър, който духа и не знаем на къде отива, но реално освежава нашите човешки сърца. Благословено за човек, който със страх и трепет изработва своето спасение. Днес има много хора, които не мареят. Какво правите в тия молитвени домове? Яш, пий и се веси от душа, носи си новите дрехи. Като онзи богаташ, който разшири пледените на своето имане, напълни хамбарите, банковите сметки, образно казано, и каза, яш, пий и се весели душа. Защото има за много години напред. Какво му каза Господ? Безумецо. Безумецо. Не знаеш ли, че още тази вечер ще изискам душата ти? Времената не ги контролираме ние всички. Всички, което се контролира от Бога. Всичко от Бога, в Бога и за Бога. И коса му човешката коса не пада без Неговото знание. Така че Бог не променя своето естество. И в 21 век Бог продължава да се противи на горделивите, а на смирените да изпраща своевременна благодат. Самата дума в светския речник не съществува. Думата благодат. Тя не я разбират. Благодат, разширен и разбираем за нас, християните, превод означава незаслужена Божия милост. Всички до един, най-малкият, който дори не разбира какво говори брат или до най-големия тук, незаслушано дишаме кислорода на Божията благодат. Защото заплатата на греха е смърт. Сега, ако питам колко от вас през седмицата не сте съгрешили, аз вярвам, че нито един няма да се издигне ръката, включая аз. Защото грехът живее в нашата плът. Няма праведен нито един. Всички вкупом съгрешихме. Грях ни зачна майка ни. Тогава защо не умираме? Защото Бог е дълго търпелив, много милостив и твърде живостив. Той не държи сметка за годините на човешкото незнание и отрицание. Удължава лятото на своето милосърдие, но и предупреждава. Хора, покайте се, защото Царството Божие приближи. За голямо съжаление, има такава категория, за която сам Господ каза, ще имате очи, няма да виждате. Ще имате уши и няма да чувате. Аз се надявам, че никой от присъстващите тук ще има очи и няма да вижда. Ще има уши и няма да чува. Ще отворя святата книга Библия и нека Бог да ни помогне в разбирането на Божиите думи. Защо отваряме тази свята книга Библия? Някои се наричат християни, в живота си веднъж са се отваряли тази книга. Етикета е на лице. Дойде Велик ден, Исус възкресе, воистина възкресе. И на друга
други ден забравят за него. Дойде Рождество Христово, 90% казват честита Коледа. Се хулят святото име на Господа. Покланят на езическите божества, Колендар, там не знам какви са норвежки и северни богове, за които Господ казва такива категории хора. С устни се приближавате до мен, но сърцата ви далеч стоят от мене. Обаче напразно ми се покланяте, като проповядат за поучени човешки заповеди. Няма друга алтернатива. Няма друго определение. Вярата произхожда от слушане, а слушането от Христовото Слово. Точно това е причината ние, евангелските християни, да се събираме през цялата седмица и да растем във вярата. За да не бъдем като дечица завличани от всяка вятър на лъжеучението, а стигнем ръста, пълнота и силата на Божието дозволение. Ще прочета стихове, записани в Светото Евангелие на евангелист Йоанна, записани в 15 глава, започвайки от 7 стих надолу. Ако прибъдете в мен и думите ми прибъдват във вас, искайте каквото и да желаете и ще ви се сбъдне. Това се прославя моят Отец, да принасяте много плод и така ще бъдете мои ученици. Както Отец възлюби мене, така аз възлюбих вас. Пребъдвайте в моята любов. Ако пазите заповедите ми, ще пребъдвате в любовта ми. Както аз опазих заповед на моят Отец и пребъдвам в неговата любов. Това ви говори, за да бъде моята радост в вас и вашата радост да стане пълна. Това е моята заповед, да се обичате един друг, както аз ви възлюбих. Амин. Аз съм казвал една сестра от Благоевград, вика, брат Илия, от дете вярвам в Бога, а никога не съм чувала Божия глас. Викам, жена, ти жестоко се заблуждаваш. Как така не го чуваш? Когато открием тази свята книга, наречена книгата над книгите, посланието на Божията любов и предупреждение съвременно към човешкия род, от Битие до Откровение, 66 богословени книги са гласът на живия Бог. И ако не сте чували Божия глас, днес го чувате. Така сме устроени човеците. Искаме да видим нещата с очите си и да пипнем нещата със сърцете си. Но след като не виждаме Бог, който е дух, казваме къде е този Бог. И не случайно са разветните писания Бог обеща в отказ от човешкото време и цивилизация да се превъплати в човешка плът и човешка кръв. Това беше пророкувано от старовремските пророци. Там бяха описани събитията, къде ще се роди, къде ще бъде отгледан, къде ще бъде разпнат, кога и как ще възкръсне. Пророк Исаия близо 680 години преди явлението на Христос, биологическа плът и кръв, пророкуваше и разкриваше истината за Богоявлението. Много от изследователите на Библията, Богословие, наричат пророк Исаия Евангелието на Стария Завет. Къде се роди Христос? И там, където беше пророкувано, в Витлеем. Къде беше отгледан? Там, където беше пророкувано, в Назарет. Къде беше разпнат? Там, където беше пророкувано, на Голгота, между двама разбойника. При своите дойде, но своите го не приеха. Колко жестоко сме хората по сърце, скъпи брати и сестри. А питаме, къде е този добър Бог? Като има Бог, защо толкова насилие? Защото ние избрахме да вършим това насилие. Ние избрахме да сме непокорни на Божията заповед, не убивай.
Аз казвам, доброто искам по някакъв начин да пробие почвата, да покълне, да подаде връх, да живее, а злата стъпка на човека стъпва доброто и казват, абе, злите по-добре живеят. Нека да се спомним след завръщането от 70 годишният вавилонски плен, какво се случи с хората, които се върнаха в разрушения Иерусалим. И аз не препоръчвам на никой някога да се помисли, а не да изговори тези думи. Те се огледаха във всички посоки. Видяха благоденстващите народи, езическите народи, които се поканяха на измислени богове, които безчинстваха, прелюбодействаха, трупаха емани, женяха се и разженаха, а нямаха проблеми. Никакъв плен. Съблазени от тяхното поведение, някои от идеите казаха, напразно служим Господу. И каква полза, че сме ходили съжаление пред Господа на силите? И каква полза, че сме пазили заповедите Му? Какво голямо безумие! Те бяха виновни. Бог ги предупреди да спрат със своето езическо поклонение. Бог им даде огромен шанс, а те продължаваха да нехаят. Бог е любов, но крайната му фаза на действие е огън. Бог е огън, пояждаш. Но имаше един малък верен остатък, който се боеше от Господнето име и размишляваха в своите сърца. Господ внимателно надава на такива размишления в днешния ден в нашите сърца, техните размишления. И каза, тие ще бъдат моите. И аз ще бъда благосклонен към тях, така както е благосклонен баща към син, който му работи. Чувате ли, скъпи брати и сестри? Какво размишляваш тази минута в своето сърце? Ще благосклонен ли Господ към баща, към син, който му работи като баща? Трябва да ви кажа, че аз никога не съм работил на моя баща. Само да му се усмихна и неговото сърце се отваря. А представете си да работя на моя баща, колко по-благосклонен ще бъде към мен. Колко малко иска от нас Господ. Колко малко. Да направим една малка крачка на смирението. Да прекъснем тази комуникация с този зъли пролюбен свят, който ни заслепява с блясъка си, с елитността си, с богатствата си. Телевизионният екран постоянно не манипулира. Така реклама, он е милиардер, он е каква кола си купил. Знаете ли колко струва биологическата същност на един човек, плътта на един човек? 99 цента. Толкова струва моето биологическо тяло. Много вода, малко желез, все още химически елементи, като ги съберем, 99%. Да бяха закрили поне на $1 да го запомним. И цял живот ние треперим за тези 99 цента, като не марем за величието, което Бог стори в човека. Той вдъхна човека жизнено дихание. Част от живия Бог е твоята и моята душа, скъпи брати и сестри. Душа осъдена на безсмъртие. Душа, за която Библията казва бездна призовава. Само твоята душа, душата на този малка девойка, която спи, е по-безценна от целия материосвят на макрокосмоса. Но някой ни е заслепил да живеем за материята. Искам да ви кажа, че няма по-нещастни хора от богатите хора. Ако някой богаташ ще каже, че е щастлив, ти не му вярвай. Швейцария е една от най-големите държави с висок стандарт на живот. Да не ви говоря, че пенсионери взимат по 8000 и повече франк. И е на второ място по самоубийство на планетата Земя. О, тя била рай земята. Рай ли? Сребролюбието е корен на всяко едно зло. Колко хубаво е казал Господ, че благочестието задоволство е голяма печалба. Като имате за храна и за облекло, казва Господ, то да ви бъде доволно. Някой може да му апострофира, да каже, не го е казал Господ, това го е казал апостол Павел. Господ го е казал. Защото цялото Слово Божие е боговдъхновено
и заслужава пълно приемане. Това е сказано от Божия дух и доставя наслада и радост в човешкото сърце. Колко вярно, колко значимо звучат думите на апостол Павел. Какво ме ползва, ако спечеля целия свят, ако погубя своята безсмъртна човешка душа? Где живота да приключи до гроба? Криво, ляво изживели 70-80 години и всичко приключило. Но знаете ли кое е страшно за невярващите? Живота след смъртта. Там няма поправление. Библията казва смърт. И след смъртта настъпва съд. А ти ли рай? Да се надяваш на малка, голяма задушница, черешова задушница. До каква хула и полиграфка стигнаха хората, че измисляха да се проверявате с архангелите. Архангелова задушница. Моя Бог е Бог на живите. Ключа на живота и смъртта са в десницата на моят Господ Исус Христос. Оттам още тече кръвта на благодатта, чистотата и Господнето помирение. Още може да чуем тези святи думи. Ако пребъдвате в мене и думите ми пребъдват във вас, искайте каквото и да пожелаете и ще ви се сбъдне. Искам да го питам как ще пребъдваме в един Бог, когато не познавам. Игра на чувства. Чувствата са като вълната. Не случайно и нашият Господ каза: не бивайте като вълната. Такива да не би да мисли, че ще получите. Някой може да каже: ма това го е казал Яков, бе, брат Илия. Още веднъж ще ви кажа, това го е казал Святия Божий Дух. Какво представлява вълната? Има две свойства, особено морските. Утре ще бъдем там при вълните. Първо събрание в 10:00 в Бургас, второ събрание в Созопол, 6:00 ще ни бъдат събранията. Вълната, прилива е добро нещо. Добродетелност, успехи, просперитет, здраве, щастие в семейството. Прилива вълната. Тогава дори и безбожниците могат да кажат: Бог пред нас не след него. Добре е това, нали? Няма нищо лошо. Но ако започне пък отлива, трагедия след трагедия, падение след падение, болка след болка, тогава такива хора, които разчитат на чувствата и казват: Бог пред нас, променят мнението си. Изигат пясъчен умор и казват: нямате Господ. Ако ти имаше така ли, трябваше да се случи, нали е така? Не бивайте като вълната. Такива да не би да мисли, ще получите. Сега преди няколко седмици ви казах, че доктора не видял тумора. Ма вчера ми каза, че го виждал този тумор пак доктора, но аз не съм като вълната. И това е прилив за мен. Защото живееме ли, умираме ли, ние сме Христови. За мен да живее Христос, а да умра придобивка. Защото самата дума смърт не означава свършекът на човешкото усилие. Това е преминаване в една друга реалност, наречена от Библията вечен живот. Ад или рай. Молитви за упокой. Господи, помилуй го. Няма такива истории, скъпи брати и сестри. Бог не съди тълпата, нито оправдава тълпата. Той е Бог на индивидуалната съдба. Така че всеки един от нас трябва да осъзнае, че има необходимостта от истинската среща с Господ Исус Христос. А не в иллюзията: аз се вярвам по собствен начин. Бог е навсякъде, няма да ходя на църква, не ходи. Остани безграмотник. Служи на онзи религиозен дец дявола, който няма нищо против да си религиозен човек. Няма нищо против на Исус да научиш Библията. Няма нищо против денонощно да се молиш. Няма нищо против да си най-хуманният, добродетелен човек, филантроп или хуманист.
има нещо против да разбереш, че си мъртъв и се нуждае от възкресение. Като ги попитам хората, вярвате ли в Бога, 99% вярвам. Вчера пак, всеки ден в моя дом идват хора и трябва да ви кажа, че аз вкъщи ми е по-трудно, отколкото тук да проповядвам. Защото понякога се налага с часове да им говоря на тия хора. Задават ми въпрос всеки ден. Поне 7-8 проповеди имам, ако не е по телефона, в домашно условие, това за мен е почивка да дойда в молитвения дом и да проповядвам, уверявам. Една голяма почивка за мен да проповядвам тук. Там е борба за безсмъртна човешка душа. Борба за безсмъртна човешка душа. И като ги питам, новороден ли сте? Те ме гледат очевидно, вдигат вежда и питат, какво е това? Виждате ли, скъпи брати, голямата лъжа? Защото тъмнината е нещо страшно и да имаш орлов поглед, нищо не виждаш, но по-страшно от тъмнината е заслепението. Там няма излъз. Защото ако разчиташ на шанса и не виждаш нищо, карайки колата, те очаква мантелена катастрофа и сблъсък по трещото платно. Нали е така? Това е направил Сатана. Заслепили умовете на хората, за да не чуят и видят от славното благовестие на Христос. А то говори простичко. Ако пребъдвате в мене и думите ми пребъдат в вас, искайте каквото и да пожелаете и ще ви се сбъдне. Ами не е лесно това учение. Никак не е лесно това учение. Ако някой търси истина от християнство, да го търси в някоя друга религия. Например, исляма е по-лесна вяра от нашата християнска. Аз съм живял 10 години в мюсюлманска държава и религиозни хора, които вярват в Аллах, ми казват, че Аллах, когато застанем пред Него, щял да вземе един кантар и да кантара да слага добродетелните дела, извършени на земята, и злите ни дела. Ако добродетелните наделеят, ще влезем в рая. Ако не, в ада. И сигурно тия мюсюлмани четат 101 добро дело и 100 лоши, а в плюс съм едно. И това е голяма лъжа, уверявам. Добродетелни дела няма да те спасят. Шансът ти е нулев. Знаете ли защо? Защото Бог създаде човека за добродетелни дела. Той не създаде за добро. Той не направи по образ и прилика на себе си. И не е плюс дали си добродетелен. Аз и ти сме длъжни да сме добродетелни. И това не е наш плюс. Колко красиво е писано в Библията. Да не ви дотегува да върши добро. Да, ама Гугъл Махала християнски е по-страшно от езическата Гугъл Махала. Сестрата какво става? Ми брати ли? Една сестра постоянно ми пише, бомбардира, ама какъв лош човек съм постоянно, колко страшен човек съм, колко хора съм му грабил, какви милиони съм спечелил. Сега, като отворя телефона, всеки ден ме провокира тая жена. И аз съм се чудил защо. Нито ме познал, нито аз съм сторил нещо, но тя продължава. И ако беше езичник, да кажеш, не, така. Но това е сестра във вярата. Това е сестра във вярата. Но, какво да кажем, скъпи брати и сестри? Апостол Павел каза, свикнал съм да живея с братя и лъжи братя. Измежду нас излязоха, но не бяха наши, каза святата книга Библия. Ако пребъдвате в мен и думите ми пребъдват във вас, искайте каквото и да пожелаете и ще ви се сбъдне. Бог обича своите си. Бог е Бог на дълготърпението и милостта. Бог е свят Бог. Но Той никога не променя своите стандарти, своите изговорени святи Божии думи. И вижте какво казва малко по-надолу в Словото Божие.
Това се прославя Отец ми, да принасяте много плод. И така ще бъдете мои ученици. Чувате ли? Едно неплодородно дърво няма как да радва стопанина, нали е така? Гледа го, гриза него, то не ражда плод и най-накрая взима секирата, че го отсича то. То за нищо не чини, то е като тросата, като там плевела, то няма плод. Но аз ви казвам нещо по-страшно от безплодното дърво. Нашият Господ каза, аз ви извадих от този свят. За при нас сте много плод. И забележете, и плодът ви да бъде траен. Гледаш едно дърво, ма то много плод, ма то красота, то хубост, то аромати, то витамини. Обираш там ябълките или какво ли там, крушите ли, дойде зимата, хапваш ябъл, тя черви от всякъде, от лошо по лошо. Излъгала стопанина повече от безплодното дърво. Защото този човек ще набавя ябълки без да разчита на тези, които е събрал от фалшивото дърво. Доброто дърво ражда добър плод. И това добро дърво може да бъде добро единствено само след новорождението. Това е доброто дърво в тебе и в мен, новороденият човек, който не съгрешава. Така ли пише в Библията? Роденото от Бога не съгрешава. Ама хората почват да спорят с брат Илия Миланов. Че като и така ще правят каквото си искам, щом не съгрешавам. Така ли викам? Как ще правиш каквото си искаш? Ти въобще не си новороден, прави каквото си искаш. Доброто дърво дава винаги добър плод. Но ако се отдалечи от стопанина, от неговата грижа, от водите на напояване, това дърво започва да пояхва. Това дърво започва чисто и просто да не дава плод, какъвто стопанинът очаква. И въпреки всичко това е добро дърво. Причината се отдалечила от добрият стопанин и от добрите води на Божията благодат. Тогава добрият стопанин оставя 99 намерени овце и търси изгубената. Тогава добрият стопанин се приближава до дървото и го освежава с милостта и живите потоци на своето благословение. Защото Бог е казал, ще пречупя на пръстика, няма да пречупи до край. И замъждевял фитил няма да загаси до край. Така ли пише в Словото Божие? Ние сме добри дървета. Но трябва да се спомним откъде сме изпаднали. Да се върнем към първата си любов, към първата си ревност. Да дойдем в този оазис на Божието благословение. Да се оставим в ръката на добрия градинар, който отново да възстанови жизнеността и трайния плод в нашия християнски живот. Нека Бог да ни благославя. Я малко по-надолу да видим какво каза. Както възлюбих. Както Отец възлюби мен, така аз възлюбих вас. Препътвайте в моята любов. Скъпи брати и сестри, само това изречение да има. То е достатъчно да разберем, що е Божия любов. Както Отец възлюби мен, така аз възлюбих вас. Исус не люби със същата любов, както Отец люби Него. Искам да ви попитам. Какво каза Господ? Отче, от всички, които ми даде, аз не загубях нито един. Чувате ли, скъпи брати и сестри? Ние сме дадени от Небесният Отец. Грижата и ангажираността на нашия Господ да ни опази до свършика на земята. Някои веднага претендират, ти какво говориш, бил съм, не знам, аз даже не ги знам какви са лутерани ли са, какви са някакви учения калвинисти ли са, аз не съм калвинист, нито съм лютеранин. Аз съм християнин, защото в мене живее Христос и Неговото Слово Божие. Ма там пишел, който устои до край, заработайте спасение от страх ми, това и правя аз. Как ще издържа до край? Когато съм подкрепен с пълна сила, според Неговото славно всемогъщество,
за да издържим и дълготърпим всички с радост, когато се управлявам от Святият Божий Дух. Когато падам в безнадеждие, всемогъща ръка на Бог ме превдига. Когато злото на деня надлиява в моя живот, могъщия полет на Господните криле ме взима, за да прилетя над злото. Така че не дейте да се гордеете, братели, че ние може да сторим нещо по плът. Няма какво да сторим. Ако Божия Дух се оттегли само за малко, нито една човешка твар, особено първо християните, ние сме се загубили живота. Но Бог е обещал, че нито един няма да загуби от подарените от Небесният Отец. А ние сме такива. Род избран, царско свещенство. Люди, които Бог придоби, за да им показва милост. В това има дързновение. Това има надежда. Това има сила. Това има и смирение. Ма ти да кажеш, щял да устои. Какво ще устоиш? Тук и гледам объркани хора от лъжеученията. В нашата църква са минали на 10 000 човека, може би и повече. Сега, ако съберем по празници от тук, от наляво, няма да съберем 1000 човека. Къде са други 9000? Ма те не са загубени дървета, те са добри дървета. Ама ги няма потоци на Божията благодат. Те са изгубените овци, които стопаня на вечността търси да прибере в кошарата. Срещам ги по улиците, мои братя, спомням си Милан. Аз съм Илия Милан, но Милан заедно се кръстихме на 21 юли. Бе, Милане, къде тичаш се криш? Бе, брати, ли остави, аз похулях Божия дух. Моля, ти си похулял Божия дух ли, защо плачеш тогава? Похули ли Святия Божия дух? Бълва змеи гушери. Хули срещу светиите и Бога. Ти не си похулял. Ти си блудния син. Пък аз съм добрия син. Ама с добрия син няма рубинен пръст, няма мантия. Няма огоено. Така че трябва да ги намерим тия наши брати и сестри. Да ги обгрижим с Божията любов. Да им кажем, че добрият баща ги чака с рубиния пръстен, мантия, до обувките, огоеното. За да чуят лично от него думите Господни. Този мой син беше изгубен и се намери. Този мой син или дъщеря беше мъртъв и оживя. Това е истината, Христовото учение. Не само с уникално движение на плътта, за и против, теории, които разделят. Например, искам да ви кажа за какво се раздели 50-ния съюз. Аз, брат Веско, тогава не съм бил и вярващ човек. Когато излиза една доктрина, че ако не си кръстен със Святия Божий Дух, не можеш да бъдеш спасен. Вярно ли е това? Не е вярно, нали, брат Веско? И Божия църква изведнъж се отделя. Българска Божия църква, те твърдят, че не си ли кръстен Святия Божий Дух, не можеш да бъдеш спасен. Но моята Библия не пише такова нещо. Новорождение и дарби са две различни неща. Няма нищо общо едното с другото. Ти можеш да бъдеш кръстен само ако си новороден. Иначе няма как да бъдеш кръстен. Мъртвият не разбира от дарбите. Една сестра, брат Веско, дойде чак от Видин. Българска Божия църква. Брат Илия, денонощ съм на колния, кръв капи от носа ми. Вика, моля се, но Бог не ме кръщава. Значи той му отхвърля, няма да вляза в Царство Божие. Както някой казва, че новородените си изгубят спасението. И те се мъчат с плътски усилия да намерят милост. Няма да я намерят. Защото това е гордост. Да кажеш, че с плът може да победиш онова, което Бог ти дава даром. Не стават събитията. Викам, жена, това не е истина. И им говорех на тая жена. Ти си новороден човек, ти познаваш Господ, ти си влязла във водно кръщение. Не всеки говори езици, не всеки е кръстен Святия Божий, не всеки има тия дарби. И мина една седмица, брат Веско, и тая жена отвори: брат или аз съм кръстена със Святия Божий Дух. Ами защо? Иде мир в сърцето, ама не лъже доктрини. Разбирате ли колко много религия вкарваме дори в нашите прекрасни евангелски 50-ни църкви? Нека Бог да ни благослави. Това не ми е работа да го говоря, но не знам защо го казах. Да го мислят пастирите и учителите, брат или благовестител. Така, малко по-нататък. Това ви говорих, за да бъде моята радост във вас и вашата радост да бъде пълна.
Чувате ли, скъпи брати? За какво ни говори Господ? Ама они ли християни? Няма нищо по-тъжно да видиш тъжни деца в къщи. Да видя дъщерици такива унили отчаяни, ох, ах. Добре, по някакъв начин ще прежали тяхното отчаяние, ама ако видя отчаянието внуците и внучката, ох, тогава инвестира всички сили да ги развеселя, да ги извади от това състояние. Господ не се чуди защо сме унили. Бе, ти си царско дете. За тебе, скъпи братко и сестро, се пее песен над песните. Хубава си, любезна моя, хубава си. Очите под булуца като на гълъбицата. Тая песен е за теб и за мен. Ти си удовлетвореният камък, гърден короната на Божията вечност. Ти си удовлетвореният камък, положен на крайъгълния камък, който безумните зидари на този свят отхвърляха. Той стана глава на ъгъла. Този камък не се поклаща. И всички вградени в него пребъдват до века. Нека Бог да ни благославя. И това е радостта. Затова обичам апостол Павел. Сега, ако легна да гледам тавана, аз не трябва да идвам на службите. Не трябва. Постоянно провокират и лекарите. Али, бе, братели, идвай ти, какво ще чакаш да умираш ли? Не чакам да умирам. Аз съм осъден на вечен живот. Нямам такова намерение. Вие му мислете. Аз такава работа не чакам. И даже се шегувам, а то може да излезе истина. Викам, ако на 103 години дойда във вашата църква и пак проповядам с този бистър ум, вие сте виновни заради вашите молитви, не пускате да отида на небето. Така че слава да бъде на Господа. Аз съм весел човек. Ако бях невярващ, няма чак да умра на себе. Само ще мисли, има кога те мастекстази в черния дроб ли влязаха в Белия или къде отидаха? Ха-ха! Където искат да ходят. Където искат да ходят. Бог е с мен. Ние сме как поставен на хълм. Непреземаема крепост, пазена, охранява мощно от Господа на вечността. Исус Спасител, Христос помазаник. Нека Бог да ни благославя. И сега като офицер, брат Любчо, заповед ще четем, нали? Ама тя нашата заповед е никаква. Брат Любчо е подполковник и знае, като не му изпълнят заповедта, там наказателните мерки са големи, ма. Той не ги е наказал много, защото е с добро сърце, нали? И аз моя завод не го наказах много, защото бях добротелен човек. Да я водя политическо образование, аз ги пусках и така се ходят вкъщи петък, събота и неделя. Полковник, какво правиш, Илиев? Учи ги на политика, другари полковник. Каква политика? Те трябваше вика политически да я водиш тук. Политика е да се видят семейства, да се зарадват, да дишат. Моя взвод никога не закъсняваше. В понеделник всички бодри, с бели екички, строева стъпка, маршируват и пеят, а тия дети водят политическа, кой избягал, кой не се връща, трети и четвърти. Разбирате ли, скъпи брати? Заповедта си е заповед, но има нещо много велико. Милосърдието е поставено над закона. Колко добри думи, Господни, искам да ви кажа. Но тази заповед компромис няма. Защото не от брат Любчо, подполковник, от моя брат или Емилхано. Тя е директно от генерала на вечността, Исус Спасител, Христос помазан. Нищо да не запомняхте от това, което ви казах, много ви се моля, запомнете тази заповед. И не бивайте само слушатели, но изпълнители на Словото Божие, за да не лъжете себе си. Това е моята заповед. Да се любите един други, както аз ви възлюбях. Божията любов е неотклонна. Тя е целенасочена, непроменима, агапе любов. Това е заповедта на генерала. Да се обичаме един друг, както Христос ни е възлюбил. Да заключим устата си от думничество. Да заключим фейсбукците и да казвам кой е добрия, кой е лоши. Да спрем тия SMS към брат Илия и другите, колко е жесток човек е брат Илия. Дори да съм такъв, какъв ти е проблем? Пък и дори съм такъв, кой си ти да съдиш чуждия слуга? Разбирате ли? Никой не е авторизирал да съдим. Смирявайте се. Да се осъзнаем на време.
Царят идва скоро на проверка. Нека Бог да ни благославя. Разрешете ме от това да приключа Бог във великата си милост, да прибавя още много в нашите човешки сърца, като знание и преди всичко познаване на живия Бог. Амин. Приключвайки проповедта, аз винаги питам, има ли хора, които не са новородени? Ето, и по-отгоре е бърз. Да или не, за секундата ти бляса в ръкъла, роден ли си, не си ли? Аз ви разказах, нали, на 1 юли навърших 36 години. Миналата година 2 пъти чух Happy Birthday, тая година не можах да чуя 2 пъти Happy Birthday, надявам се, защото те се съвпаднаха дати. На 1 юли бях в една Софийска църква, 25-та година. Качвам се на Алвона, рожден ден, няма торта. Так му отварям Библията и чувам Happy Birthday to you. Вестрик се качиха една красива торта под формата на червено човешко сърце. Духах 35 години от моето новорождение. Виждате ли го този човек как бодрства? Колко е щастлив, колко е радост. И това не е имитация, а присъствие на живия Бог. Защото радостта не може да се имитира, тя е дар от Бога. Господи, сложил се в сърцето ми, казва Давид, радост по-голяма от тяхната. Аз, понеже обичам Петко Рачев Славейков, употребявам неговата дума. Господи, турил се в сърцето ми радост по-голяма от тяхната. Ма тя е сложила тая радост. 29 ноември, събота. Влизам тая малка зала и за втори път чувам Happy Birthday to you. Така ли беше? Тук ми връчахте, брат Веско, даже снимки ми прави с пръстилка на шеф Ластер на лампа. Виждате ли, това не е имитация, това е реалност. Човек няма ли едва на рождени дни, той не е новороден от Божия дух. Не е новороден от Божия дух. Не познава същността и дълбочината на Божието учение. Какво значи новорождение? Ами да поканим Господ Исус Христос за наш личен Спасител. Библията каза, който призове Господното име, той ще се спаси. Когато ние поканим Исус Христос за личен Спасител, Святият Божия Дух извършва този акт на новорождение, което не е психологическа обработка на ума, а реално новорождение. Той влиза в нас, се възкресява нашия мъртъв човешки дух и нашия човешки дух се възкресен и съчетан с Божия дух. Единствено е само свидетелство, че сме Божии и са наследници на Христа. Това е новорождение. Христос да живее чрез Божия дух в нас. Нали така пише в вашата и моята Библия, тя е най-съща. И ако Христос живее вътре в нас, то при все, че тялото ни е мъртво поради грехът, духът ни е жив поради правдата. Сега се обръщаме към зрители, които гледат онлайн на живо. И те могат да участват в тази молитва, ако не са новородени. Сирят със съкрушено сърце да поканят Господ, да потърсят милостта му, докле се намира наблизо. Благодаря на брат Митко за тия тик-ток свидетелства, които направи брат Митко. Трябва да ти кажа, че постоянно телефона ми вече не е през 2, ами през 1 минута звъни. От всякъде се обаждат хора, сега от Канада тръгнали в Сърбия, пък ще идват те и там в София на събранията ни. Защото хората виждат, че това са истински свидетелства. Брат Митко толкова успешно ги направя тия свидетелства, че и лудия ще разбере, че това не са поставени лица. Защото хубаво си говори брат Илия, ама те дори вярващи не ми вярват. Абе, навярно ли изчезнала гърбица? А толкова не е навярно изчезнала тази гърбица, целият елитен свят езически ще гръмне. Няма такава гърбица изчезнала. А те мълчат. Защото проверяват, виждат, че има тази гърбица изчезнала и пак мълчат. За да гледаме там хороскопите, да гледаме мак или коя си. Мак, сложила Библията, сложила иконите. И хората погиват. Вълци облечени в кожи на агнета, имитират християнство. А истински християни продължават да са преследвани от тези вълци. Нека Бог да ни благославя. Моята дума, има ли хора, които днеска желаят да поканят Господ за личен Спасител? Да се родят чрез Божия дух и техните имена да бъдат записани в книгата на живота.
Ще помоля такива хора, без да се срамуват, да си издигнат ръката пред Бога. Благодаря за вашите издигнати ръце. Това е чудесно. Това е чудесно. Това е чудесно. Ще има голяма радост на небесата за вас, скъпоценните камъни, за вашата безценна душа. Защото когато една безценна душа, твоята братко, сестро, застава съкрушено сърце, с разбиране за Божиите истини, целите небеса се радват. В момента се отваря книгата на живота. Библията още нарича и книгата на Агнецът Божий. Бог предупреждава човешкия род. Уния човеци, чието имена не бъдат намерени записани в книгата на Агнеца на живота, ще бъдат хвърлени в огнето езеро. Ако бях му казал, аз не се плашете, защото човека е видоизменчива величина. Но Бог не променя плана си. Един ден ще отвори тази книга и ще каже да. Бяхте в едно малко събрание в църквата в Сливен. Чухте думите не на брат Илия, моите думи, които той проповядва. Вие ги приехте и аз записах имената ми в книгата на живота. 11 юли 26 година. Добри ми и верни слуги, на малкото на земята сте били верни, на многото ще ви поставя в небесата. Влезте в радостта на Господарят. Това ви очаква вас, които днес издигнете ръцете. А не ад, плаче с кърцен с зъби. Там, където огънят не угасва и червят не умира ада. Изправете се, скъпи приятели, които пожелахте да поканите Господ. И сега ще се помолим се една кратка молитва. Бог да ни подари вечен живот. И младите хора се изправят. Радвам се за младия човек, че също се изправя. И детето разбира и осъзнава грехът си пред Бога. В знак на смирение да сложим дясна ръка на сърцето си, да затворим очите си и заедно кажем тази кратка молитва, която е еднократна за новорождение, молитвата на кая се грешни. Благодаря за вас, изправили се хора. Кажете така на глас: Отче святи, аз ти благодаря за Твоята божествена любов и милост, която показваш мене, грешния човек. И аз те моля, Господи, прости ми греховете, извършени в годините на моето човешко незнание. Аз приемам Исус Христос за личен Спасител, защото Той е Бог и няма други богове. И те моля, Господи, съвъзкреси ме чрез Святият Божий Дух. Запиши името ми в книгата на живота, в името на Отца и Сина и Святия Дух, животворяща, вечна, непреходна и любяща Троица. Алелуя! Амин! А сега с радост може да вземем нашите места. А ние да ви приветстваме с добре дошли в Царството Божие. Добре дошли в оправдателната ръка на Божията закрила. Но аз казвам, че една крачка, колкото да е правилна в правилната посока, не е достатъчна да стигнем славата Божия и пълнотата на нашия извървян християнски живот. Втората вярна крачка, но най-вярната е по посока на молитвения дом. Когато на 1 юли аз се новородих, човека, който ненавиждаше църквата, който се подиграваше на вярващите, който никога не беше стъпвал в молитвен храм, как чаках да дойде вторник? Защо? В понеделник няма отворя молитвен дом. Или иначе оставено без надзор. Това представляваше брат Илия Миланов. От вторник до неделя аз постоянно ходех на църквата. На как така от вторник? Викам, много просто. Аз тогава не разбирах, че има и съборна църква, има и 50-та. Брат Иванчо пастир на съборната, брат Сашо Найденов на 50-та. И аз ходех на всички събрания. И до ден днешен не разбирам кой съборен, кой 50-ден пастир. Малко по-калорично или малко по-малко калорично мляко. Но все пак мляко, уверявам. Аз ходех на всяка една от службите. Това е новороденият човек. Той има стремеж да ходи в молитвения дом. Има стремеж да расте във вярата. Има стремеж да расте в познанието на живия Бог.
в молитвения дом. Поне в неделния ден, за голямо съжаление, станахме и ние в България неделни християни, както на Запад. Поне в неделния ден обличи празнични дрехи. Отиди, поклони се на Бога. Той чака твоята дума, твоята усмивка, твоето изплакано и неизплакано сърце, твоята изговорена и неизговорена дума, скъпи брат, мои сестри. Аз съм разказвал един човек, къде покаял се щастлив човека и решил да направи нещо много за Господа, много голямо нещо решил да направи. Поканял Пачидо Доминго, Хосе Карела там. Всички големи звезди на оперното пеене ни пропуснали Павароти. И те пели такива оратории за Бога, колосални гласове. Връща се вкъщи, коленичен казал: Господи, инвестирах толкова големи пари за Тебе, за Твоята слава, не пожалях да пеят най-добрите майстори на оперното пеене. Сигурно си щастлив човек. Знаеш ли какво му казал Господ? Не, сине мой, много съм натъжен. Аз не искам да слушам техните гласове. Искам да чуя Твоя. Неделния ден Господ иска да чуя Твоя, моя глас. Разбирате ли? А не гласът на тълпата. Не гласът там: ама не ходи на църквата, Бог е навсякъде, си гледам телевизията. Гледай телевизия. Има време за всичко, казва Библията. Но не пропускай молитвения дом. Защото с това, което ви каза брат Илия, няма да завършите висше образование. Вие сте необходими да научите цяла тази бакадоя, тя има много бука. Това аз не мога да ви го дам при най-голямо желание. Имал съм желание да стане пастир, но Бог Господ казва: ти пастир не ставай. Затова аз те извикам като благовестители, аз това правя вече толкова години. Пастир е там, седи, смирен, кротичек, брат Веселиненчев. Виждате ли? И се усмихва толкова скромен. Дори някой не го и познава. За мен е образ на поведение. Негова баща, който в дълбока старост, 90 години с колелото ходи по Трапоково, тук по селцата въртеше колелото. Майката на брат Веска Янчев. Кога беше завършен Соломон хан? Беше зима. Аз тя знаеше перфектно Библия. Благодаря на неговата майка, моята съпруга порасна във вяра. Тя ходеше, слуша нейните наставления, правеше нейните записи, което я подбуди тя да има любов към Библията. И моята съпруга прочете 25 пъти Библията. Такива хора мълчат и не ги виждам, брати, не тук пред екрана. Не ви разбирате. Аз не искам като Илия да се оплаквам: Господи, вземи ме, само аз останах. Не Илия. Още 7000 като тебе не са преклонили коляно пред Ваал. Така че Църква Христова има много илиевци, много по-големи от брат Илия. И много по-значими, макар невидими във вашите очи. Така се моля, посещавайте молитвения дом. Четете Словото Божие. Молете се, растете във вярата. И така, продължаваме напред. Ще се молим за болните. Нека се издига на ръцете хората, които гледат сега пред онлайн предаването, да издигат ръцете за страдащите близки, родственици, приятели. Ще се молим да застъпваме за тяхното изцеление. Ще се молим да застъпваме и за вашето изцеление. Тези, които носят дрежки, нека в този момент да ги извадят и да ги допрат до гърдите си. Нека да ги допрат. Така правеше апостол Павел. Взимаше дрежките, допираше до гърдите. И когато се молеше, Бог какво правеше? Ами, като ги обличаха хората, изцеляваше от всички видови болести, и ако някои бяха демонично обладани, Бог ги освобождава. Нека да се изправим прави, скъпи брати и сестри. Знак на смирение отново да положим дясна ръка на сърцето, да затворим очите си и да се помолим в тази кратка молитва, казвайки така на глас: Отче наш, небесен наш Спасител, молим Те, Отче, в името на Господа Исуса Христа Те молим. Стори това изцеление, защото и толкова възлюби света, че даде своят единороден Син, за да не погине никой, който вярва в Него, но да има живот вечен. И ние отново се връщаме при изворът на Словото, в което Ти си казал: там, където двама и повече хора
са събрани в моето име. И аз съм там. И ние вярваме на Словото. И ние се оставим в Твоята божествена десница. И ние се оставим в Твоята благодатна воля. И те молим в името на Христа. Шой фарло лавривиде, в името на Господа Исус Христа извикаме творско чудо. Всички поражения и заболявания в тези хора да бъдат премахнати отстрани със силата и действието на Святия Дух в името на Господа Исуса Христа. Ела, святи души, нека Твой огън падне. Ела, святи души, нека Твой огън падне. Ела, святи души, нека Твой огън падне. Също така те молим, небесни очи, да отговориш на нуждите и проблемите, които бяха поставени чрез вдигане на ръка или чрез дрежка. Защото ние знаем, че за Тебе не съществува обем, разстояние или пространство. Това смеем да молим и просим. Достойното и пресвятото име на Господа Исуса Христа. Халелуя! Амин! Нека да кажем с радост и вяра: благодарим Ти, Господи, за изцелението. И да вземем местата си, скъпи брати и сестри. Чакаме вашите реални свидетелства. Обикновено най-много хора получават изцеление след третия ден. Но това не е причина, след като не получиш третия ден, да кажеш: Бог няма да ме изцели. Така виждаме, че хората, които пишат писма или разказват устни свидетелства, твърдят, че след третия ден са получили, огромен процент от тях твърдят, че след третия ден са получили изцеление. Това не е канон, не е закон. Защото аз го свързвам с третия ден, но това може би е неправилно мое твърдение, но нашият Господ на третия ден възкръсна. Прокос е писано и превързвам човешкото сърце и на третия ден го изцелявам. Аз казвам, на третия ден пък и виждам, че е така, нали? Факта си е факт. Но Бог не заспива след третия ден, а търси вярата в нашите сърца. Докато ти не чуеш, доста ти е павле благодатта ми, не дей да казваш, че това ти е тръм в плътта, Бог в нему се прославя. Вярвай и то ще ти бъде. Бог винаги дава в надлежното свое време божествена благодат и изцеление. Смятаме едно реално свидетелство. За абсолютно реално, когато издържа изпита на времето. Когато и лекарите потвърдят, че го няма тумора, че коксартрозата няма, костна система възстановена по свръхестествен начин. Сестра Тонка от 27 септември 1990 година до днешен ден елате да видите вдясно на четвъртия ред в молитвения дом, винаги на молитвения дом. Без нито в тия толкова години, вече 36 години, никаква болка в тазобедра не стави. А беше напълно парализирана сестра Тонка. Когато Господ лекува, не се шегува. Мирко, ти го засне с сестра Тонка, нали? Свидетелство. Сестра Тонка, тя ми е съседка там. И моята леля им казала: Тонке, бе, на моя племенник някакви дар да му дава Господ. Пък аз ги получах на 24 август, да събития става 27 или 29 септември. Мисля 27 беше септември. Деца казва, един месец и хората не знаеха още. Тонка казал: да се махаш вело от главата ми. Няма Бог. Аз ли съм най-лошата жена, грешната, че ме каза Господ, парализирана тук. Пък мъже им вам рекал: абе, Тонке, бе, Иличо не беше лошо момче и преди да повярва. Абе, извикай го този човек. Вела вика, че и пари не взимал на всичкото отгоре. И Тонка ме извика. Тя ме извика, тя горката една възглавница между бедрата, пищи от болки. Тазобедрени стави не работят, четвърти и пети прешър притиснали нерва. И им казали там на един макет как ще ги режат. Охо, да, на макет лесно се режат прешънте, ма какво става след това, нали? Викам: Тонка, какво се сгърбела като старица? Викам: аз се изправи, вика. В видеофилма, който снеха за нея, тя вика: сега като се помолиш на твой измислен Бог, ще се изправи. Тя така казала в ума си. Ама по-нататък: но Бог не опровергава. Продължава Тонка. Да, Бог опровергава. Когато им казах: Тонке, 3 дена няма да пиеш никакви лекарства. Вие сега да не слушате, брат, или тогава казах директно на Тонка, защото Бог ми каза. 3 дена никакви лекарства. И като че излизам, болките се усилват.
Иван вика: Тонкия, не го слушай, брат, или пий тия болко, успокояваш. Няма да пие, Иване. 15 години съм се мъчила, няма да пие. 3 дена. На 4-та сутринта отивам, чукам на вратата, спалнята, те отворени врати, там съседи сме повила. Никой не ми отговаря. Открехнах вратата, леглото опънато. Излизам отвънка, надавам слух, имат голяма стъклена оранжерия. Отварям вратата. Тонка съди марули. Тонка съди марули. И когато това става на 27 септември 90-та година, до ден днешен тя в молитвения дом и никога не е страдала от коксартроза или каквото и да е. Когато Господ ликува, не се шегува. Вървейки по улиците, лекаря я вижда, като унгарски кон марширува там Тонка е тук в центъра. Доктора се оплашва, като те вижда, вика: бе, Тонка, какво стана с тебе? Няма ти каже, вика: докторе, що ще ме се подиграваш, казва. Доктора казал на старша да отидеш в Тонкия, ми пък тя живее срещу стадион, кажи Димитър, голяма къща има там, в северната част. Да не се върнала в отделението, да разбереш какво е станало, това е невъзможно. И когато старшата отива, каза: Тонкия, кажи бе. Доктора му каза: не се връщай, докато не разбереш. Тонка казала: какво ти кажа, брат Илия се помоли, Господ ме изцели. Абе, защо не каза на доктора, каза? Ами да не ми се подиграва. Абе, що ли му каза? По цял ден тайно чете от мене Библията в кабинета. И като вляза, е крит, вика, за да не видя, че учета Библията. Да му каже, че не си губи на празно времето този човек. Той го е срам, че някой ще му каже, че ще е Библията. Виждате, какво безумие да стигне човешкия род. Нека отново се стигне на ръце да благодарим на Бога, скъпи брати и сестри, и да очакваме нашите реални божествени истини. Когато се направят цветните снимки, видят, не видят тумора, тогава се може да коментира нещата, защото единият доктор Алексей каза: няма го тумора, доктор Митев вчера вика: има го тумора, колкото бадем ти седи там, и на кога да вярвам? Вярвам на Митев, защото той го е видял. Защо не го видял Алексиев, аз не знам, но последното изследване каза: тумор седи. Така, ами, нека да кажа, по времето на тази песен ние събираме нашето доброволни дарение за нуждите на Църквата Христова. Така.